Евангелието от Йоанна, 20 глава. И ще чета от 24 стих. Писано е: А Тома, един от 12, наречен Близнак, не беше с тях, не беше с учениците, когато бе идвал Исус. Затова другите ученици му казаха: видяхме Господа. А той им отвърна: ако не видя на ръцете му раните от гвоздеите и не сложа пръста си в раните от гвоздеите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре и Тома беше с тях. Исус дойде, когато вратите бяха заключени, застана на средата и каза: мир вам. Тогава каза на Тома: дай си пръста тук и виж ръцете ми и дай ръката си и я сложи в ребрата ми и не бъди невярващ, а вярващ. Тома му отговори: Господ мой и Бог мой. Исус му каза: понеже ме видя, Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят са повярвали. А Исус извърши пред учениците още много други знамения, които не са описани в тази книга. А това бе написано, за да повярвате, че Исус Христос е Божият Син. И като вярвате, да имате живот в Неговото име. Сега искам да чета в Римляните. Римляните, 10 глава. Ще чета от 8 стих. Писано е какво казва тя, какво казва правдата, което е чрез вяра. Казва, че Словото е близо до тебе, в устата ти и в сърцето ти. То е Словото на вярата, който проповядваме. Защото ако изповядаш с устата си, че Исус е Господ, и повярваш с сърцето си, че Бог го е възкресил от мъртвите, ще се спасиш. Защото с сърце вярва човек и се оправдава, а с уста прави изповед и се спасява. Защото Писанието казва: никой, който вярва в Него, няма да се посрами. Понеже няма разлика между юдеин и грък. Защото същият Господ е Господ на всички, богат към всички, които го призовават. Защото всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Как обаче ще призоват този, в когото не са повярвали? И как ще повярват в този, за когото не са чули? А как ще чуят без проповедник? И как ще проповядват, ако не бъдат пратени? Както е писано: колко са прекрасни краката на тези, които благовестват доброто. Но не всички послушаха благовестието, защото Исаия казва: Господи, кой е повярвал в известеното от нас? И така, вярата е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Имам на сърце да чета във второто послание към Коринтяните, 4 глава, 13 стих до 18. Писано е: и като имаме същия дух на вяра, както е писано: повярвах, затова и говорих. То и ние, понеже вярваме, затова и говорим. Понеже знаем, че този, който е възкресил Господ Исус, ще възкреси и нас заедно с Исус и ще ни представи заедно с вас. Защото всичко това е заради вас, така че благодата, умножена чрез мнозината, които са я поручили, да произведе изобилно благодарение за Божия слава.
Затова ние не се обесърчаваме, но ако и да тлее нашият външен човек, пак вътрешният всеки ден се подновява. Защото нашата бързо отминаваща лека скръб произвежда все повече и повече една вечна тежина на слава за нас, които не гледаме на видимите, а на невидимите неща. Защото видимите са временни, а невидимите вечни. Искам да чета сега в Евреите. Евреите 11 глава, как да говорим за вярата, без да четем тези стихове. Това е Евреите 11 глава, първи стих, от първи до 6 стих ще чета. Какво е вярата? Вярата е даване на твърда увереност в тези неща, за които се надяваме, убеждения за неща, които не се виждат. Защото поради нея за старовременните добре се свидетелстваше. С вяра разбираме, че световете са били създадени с Божието Слово, така че видимото не стана от видими неща. С вяра Авел принесе на Бога жертва, по-добра от Каиновата, чрез която за него се свидетелства, че е праведен. Понеже Бог свидетелства за даровете му и чрез тази вяра той и след смъртта си още говори. С вяра Енох бе преселен, за да не види смърт. И не се намери, защото Бог го пресели, понеже преди неговото преселване бе засвидетелствано за него, че е бил угоден на Бога. А без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог. И че Той възнаграждава тези, които го търсят. Много важен стих. Без вяра не е възможно да се угоди на Бога. Защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и че Той възнаграждава тези, които го търсят. И сега искам още да чета в Марк. Евангелието от Марк, 9 глава, 14 стих. Това е точно след преображението на Исус Христос. Писано е: и когато дойдоха при учениците, видяха около тях едно голямо множество и книжници, които се препираха с тях. И веднага, когато цялото множество го видя, смая се и се завтече към него и го поздравяваха. А Исус ги попита: за какво се препирате с тях? Един от народа му отговори: учителю, доведох при тебе сина си, който има ням дух. И където и да го хване, тръшка го. И той се запеня, скърца с зъби и се вцепенява. И говори с твоите ученици да изгонят духа, но не можаха. А той отговори: о, родене вярващ, до кога ще бъде с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го при мен. И го доведоха при него. И когато обладаният го видя, веднага духът го сгърчи и той падна на земята и се валяше запенен. Исус попита баща му: от колко време му става така? А той каза: от детинство. И много пъти го е хвърлял и в огън, и във вода, за да го погуби. Но ако можеш, направи нещо. Смили се над нас и ни помогни. А Исус му каза: ако можеш да повярваш, всичко е възможно за този, който вярва. Веднага бащата на детето извика и каза: вярвам, Господи, помогни на моето неверие. А Исус, като видя, че се стича народ с мъмра чистия дух, като му каза: душе ням и глух, аз ти заповядвам, излез от него и да не влезеш повече в него. И духът, като изпищя и го сгърчи, силно излезе. И детето стана като мъртво
Така че повечето хора мислеха, че е умряло. Но Исус го хвана на ръката и го вдигна и то стана. И когато влезе в къщи, учениците му го попитаха насаме, защо ние не можехме да го изгоним? Той им каза, този род с нищо не може да излезе, освен с молитва и пост. В Матей писано е, той отговаря, поради вашето маловерие, но това е същото. Защото този, който не вярва, не се моли. Този, който не вярва, не търси Божията помощ. Така че поради липсата на вярата не успяват да освободят това дете. Така в Йоанна имаме този разказ за Тома. Тома, който често хората наричат неверники. Тома прилича на нас. Когато чета за Тома, винаги мисля и за себе си. Защото Тома, какво прави Тома? Тома иска доказателства. Тома иска да види. Тома, да, той е бил с Исус Христос 3 години, той е виждал чудеса, той е видял всякакви знамения, обаче вярата му е доста слаба. Исус, когато той се появи първи път на учениците, Исус не го видя Тома, той не беше с тях. Тома той се съмнява. Той чува все пак учениците. Има не само един свидетел, има 10 свидетели. Те са 10. И те свидетелстват, че са виждали Исус Христос, но той не вярва. Не вярва, можем да обясняваме също. Той сигурно много мисли. Той е един човек, който иска да види, иска да пипа, иска да е сигурен. Като казах, иска доказателства. И той казва, ако аз не видя на ръцете му раните от въздеите и не сложа пръста си в раните от въздеите и не сложа ръката си в ребрата му, няма да повярвам. Исус какво прави? 8 дни след това той се появи на него. И той, когато се появи отново на учениците, той казва същите думи. Мир вам! Той не идва, както казах миналия път, за да се оправи с учениците, или да упреква, въпреки че има все пак малък упрек към Тома. Той идва да донесе мир. Мир вам. И той се появи на Тома. И Тома тогава той вижда Исус Христос. И Исус Христос повтаря думите на Тома. И това си казала ми, добре, прави го. Сложи ръката си в ребрата ми. Вярата. Той не говори за вярата. Той не вярва. Не вярва без да вижда. Често хората казват, аз няма да вярвам, ако не виждам. Искам да видя чудеса, искам да видя Исус Христос, искам да видя Бог. И тогава ще вярвам. Докажи, че вярата ти е вярна. Как да доказваме нещо, което не се вижда? Как можем ние да показваме нашата вяра? Да, чрез дела. Можем да вършим дела, защото делата показват любовта на Исус Христос. Обаче забелязах много, че дори да правим много добри дела, хората могат да бъдат докоснати от нашите дела. Могат да си казват, да, любовта съществува. Могат да го кажат. Обаче това няма да създаде вяра. Не. Вярата, откъде идва вярата? И затова този текст е много важен. Вярата идва от слушане. Слушане на какво? На Христовото Слово. Христос. Да, той е нашия Бог. На Исус Христос. Не слушане на това, което слушаме по интернет. Или от слуховете, от мненията на другите. Какво. Кажи ми твоето мнение за Бог. Това не помага, това не създава вяра. Това идва от какво? От Божието Слово, който се проповядва. От Божието Слово, който се слуша. Който се приема. С вяра. Вярата е един дар от Бог. Трябва да го разберем.
Аз го виждам. Защото ти не можеш да създаваш вяра в един човек. И дори в себе си. Не можеш. Вярата толкова бързо се поклати. Толкова е слаба. Вярата е едно, писано е в Евреите, ще прочета отново, този стих е толкова важен. Вярата е даване на твърда увереност в онези неща, за които се надяваме, убеждения за неща, които не се виждат. Убеждения за неща, които не се виждат. Едно увереност, едно убеждение, който е по-силно от всичко. Чето в Коринтияните, тези стихове са много важни. Писано е, ние не гледаме на видимите, а на видимите неща. Защото видимите са временни, а невидимите вечни. Нашата вяра трябва да се основава на какво? На невидимите неща. А не на видимите неща. Не знам, в България ми си казваме едно чудо за 3 дни. Така че дори едно убеждение, обаче не твърдо. Не. Това, който ще стои, е единствено Божието Слово, Христовото Слово. И това Слово, какво ни казва това Слово? За какво ни говори това Слово? За Исус Христос. То свидетелства за делото на Исус Христос, който възкръсна от мъртвите. То ни свидетелства за какво? То ни свидетелства за любовта на Христос, за любовта на Бог. И знаете ли какво? Това убеждение трябва да бъде посилно от всичко и да се основава единствено на Божието Слово, на нищо друго. Вярвам, защото Господ ми говори, защото Господ ни го каза, защото приемам думите Му и думите Му са истината. Приемам истината, защото Той идва от Него. Знаете ли защо вярата ни е толкова слаба? Защото има една ужасна борба. Има една голяма борба. Има някой, който не иска да вярваме. Сатана. Сатана той не иска да вярваме. Сатана не иска да вярваме в Христовата любов. Сатана внушава в нас всякакви мисли. Има много други неща, които причиняват неверие в нашето сърце. Силата на смъртта. Смъртта носи неверие. Отчаянието. Обезсъщението. Знаете ли, когато нищо не става, когато не виждаш плод на твой труд, лека по лека изчезва вярата ти. Вярно? Има една опасност. Когато си постоянно с трудностите ти, когато имаш едно дете, което е болно, и се грижиш за него ден и нощ, откакто се е родил, и не виждаш напредък. Как да вярваме, че Исус е благ? Как да вярваме, че Господ е любов, когато действителността, това, което виждам, това иска да види, това иска да пипа, това иска да... Той уповава на своите сетива. Как да уповаваме на Бог, когато всичко е тъмно, когато има война, когато има болест, когато има беда, когато няма пари за сметките, когато нищо не върви? Сатана употребява тези неща, за да ни отдалечава от Бог. Защото какво иска Сатана? Той иска да ни изгуби. Да, обаче иска нещо друго. В Йов има нещо много интересно. Йов е много трудна книга, който аз не познавам друга книга, която говори по-добре от страданието. За страданието, извинявайте. Той говори много добре за всичко, което минава в нашето сърце по време на изпитание. Какво казва Йов? Какво казва Сатана на Бог, когато той се появи на него?
Ще го чета все пак, защото е много интересно. Йов, първа глава. Знаете ли историята на Йов? Йов е един праведен пред Бог. Много рядко се чете, че един човек е праведен пред Бог. Този човек, Господ свидетелства, че той е праведен. Той се страхува от Бог. Той иска да угоди на Бог. Той обича Бог. Обаче, ето Сатана се появи, той почва да говори на Бог. И Сатана каза на Бог, дали без причина се бои Йов от Бога? Не си ли обградил от всякъде него и дома му и всичко, който има, благослови си делата на ръцете му и имотът му се умножил на земята. Но сега простри ръка и се допри до всичко, който има и той ще те похули в лицето. Точно това иска в нас. Точно това иска Сатана. Простри ръка и се допри до всичко, който има и той ще те похули в лицето. Сатана иска да хулиме Бог. Да ставаме неговите врагове. Виждаме, че Господ, все пак, това е нещо, което трудно разбирам, но оставя Сатана да изпитва Йов. И Йов държи на вярата си. Много трудно. Много трудно. Бог изпитва вярата ни. Дали без причина следвам Бог? Защото искаме, може би, да го следваме, защото все пак искаме благословението му, искаме нещо материално, искаме нещо угодно за нас. И ако Господ ни го дава, тогава почва съмнение. Искаме, може би, богатства, искаме добро семейство, искаме хубави деца, искаме не знам какво друго още, понеже Господ не е дошъл за това. Господ не е дошъл за това. Исус Христос той е дошъл да спаси душата ни. Ние проповядваме за благовестието, което ни говори за душата ни. Той иска да спасява душата ни. Но ние, които държиме толкова на това, което виждаме с нашите очи, щом има трудности, изпитания, почваме да подставяме под въпрос, под съмнение Христовата любов. Или неговите обещания. Дали Господ ти си обещал това, защо не го виждам с моите очи? Трудно е. Нали, ти си истината. В какво вярваме? Трудно е. И виждаме, затова четох този пример с този баща. Това е много трогателен пример. Защото виждаме това е този баща, който скърби заради това дете. Представите си. Той има един син, който има ням дух. И където и да го хване, тръща го и той се запенява. Скърца с зъби и се вцепенява. И той имаше вяра, защото все пак той ходил при учениците на Исус Христос за помощ. Говорих с твоите ученици да изгонят духа, но не можеха. Не знам защо Исус казва, че заради липсата на вярата им, нямаше вяра. Може би, защото този случай беше страшен. Знаете, толкова понякога проблемите ни са като една планина. Нещо, което е толкова голямо, че ние не виждаме изходен път и имаме чувството, че нищо не може да стане.
И той е пробвал, той е търпял много години. Това дете, този син беше болен, можем да казваме, от много години. И нямаше промяна. Знаете, когато ние се чувстваме зле само един ден или 2 дена, изпитваме, как да кажа, нашата вяра се поклати толкова бързо. Но тук става въпрос за години. И той ходи при учениците на Исус. И учениците на Исус не можеха да правят нищо. Те не можеха да помогнат. Как така? Нали са изпратени от Исус Христос. Не успяват. Исус Христос идва. Той говори с този баща и разбираме с отговорът на този баща колко той е преживял. И да, от колко време му става така, той каза от детинство. И много пъти го е хвърлял и в огън, и във вода, за да го погуби. Ужас, кошмар. Ужас. Но ако можеш, той не се приближава, да, той все пак се приближава до Исус. Но не знае вече дали може Исус да прави нещо. Отчаянието, знаете, обезсърчението, отчаянието. Не знам дали сте преживяли това, но това е много трудно. Много трудна борба. Ако можеш, направи нещо. Смили се над нас и ни помогни. А Исус му каза, ако можеш да повярваш, всичко е възможно за този, който вярва. Исус той може да прави това, разбира се. Той може всичко да върши. И веднага бащата на детето извика и каза, вярвам, Господи, помогни на моето неверие. Помогни на моето неверие. Той, виждам, не знам как да го кажа. Исус Христос, той не е дошъл да угаси замъждял фитил. Имаше още малко вяра все пак при него и той вярва, обаче осъзнава, когато вярва, че му липсва вяра. Че е слаба тази вяра, че не е силен. И че има нужда. Има нужда от Бог. Вярата, какво ни води да вършим вярата? Какво ни води да правим вярата? Вярата ни води да викаме към Бог за милост. Защото ни липсва вяра. Защото не сме достатъчно силни, защото не можем, когато има изпитания, защото не можем да издържим, когато има изкушения, защото сме слаби. Вярата ни отваря очите за нашата слабост. С това, че ние не сме силни, имаме нужда от Него, имаме нужда от Бог, имаме нужда от Исус Христос. И Исус Христос, Той отговаря. Четох един стих в Коринтияните, писано е, аз повярвах, за това говорих. Той цитира, Павел цитира един псалом, той е 116 псалом. И в този псалом, където е писано, повярвах, за това говорих, писано е, повярвах, за това говорих, бях много оскърбен. Не знам, той вярва в своите мъки, своите страдания. Бях много наскърбен. Но повярвах. И за това говорих. Има нещо по-силно. Има тази вяра, който е дар от Бог, който Господ иска да ни даде. Защото ако сме тук, това е точно с цел Господ да създава вяра в нашето сърце. И това не идва от човек. Това идва от Бог. Господ дава вяра на този, който го слуша. Ако слушаме Божието Слово, ако го приемаме, проблем е, че знаете ли какво? Ние приемаме много други неща. Много други неща влизат в нашето сърце. Ние се храниме с лъжите на този свят. Ние се храниме с нашите собствени мисли, които ни водят до лудостта. Ние се храниме с всичко, което ни прилага света.
Обаче това няма да помогне на нашата вяра. Това ще ни води до неверието. Ние имаме нужда от вяра, който идва от Бог. И тази вяра идва кога? Когато Исус Христос се открива на нас. Имаме нужда Исус Христос да се открие на нас. И какво Той ни показва, Исус? Той ни показва истината. Тази истина, която може би ни изобличава. Както казах миналия път, защото първият плод на Святия Дух е какво? Да обвинява света за греха. Така че първото дело на Святия Дух е да ни покаже нашите грехове. Обаче знаете ли, колко ни е трудно да изповядваме нашите грехове? Колко ни е трудно да изповядваме, че наистина заслужаваме смърт. Че ние не сме достойни. Ние не искаме да показваме това, което има наистина в нас. Защо? Защото се страхуваме. И колко ни е трудно да изповядваме нашата вяра. Само да казваме в събранието, че вярваме в Исус Христос. Само да изповядваме нашата вяра, когато се молиме. Това, което ме е правило впечатление в Марк, точно е, че това дете, този син, имаше ням дух. Вярата ни води да говорим. Какво прави ням дух? То затваря нашата уста. Ние не можем да прославяме този, който ни е спасил. Толкова ни е трудно да се молим и наистина това ми води да размишляваме, да мисля за това. Защо в църквата толкова малко се молиме? Знаем, че аз, когато бях млад в вярата, ми беше трудно да се моля. Беше много трудно, защото се притесняваме. Какво другият ще мисли? Аз не знам да се моля. Това са думите, това са мисли, които са внушени от Сатана. Кой не може да се моли? Детето може да се моли. Едно дете може да каже, вярвам в Исус Христос. Аз вярвам, че Той възкръсна от мъртвите. Но това, знаете, че това е много важно. Ти не можеш да си спасен, няма да си спасен. Това е ясно. Ако не изповядваш с устата си, и ако не вярваш, разбира се, в сърцето си, но ако не изповядваш с устата си, че Исус Христос възкръсна от мъртвите, че Той умря за теб, ти не можеш. И затова Господ ни е създал с една уста. Много глупости казваме с нашата уста. Вместо друго. Можем да клюкарстваме, можем да говорим срещу нашите братя и срещу нашите сестри. Можем да съдиме, да осъждаме. Колко ни е трудно да благославяме. Колко ни е трудно да хвалиме нашия Бог. И с това се притеснявам. Защо затваряме устата си, когато е времето на молитвата? Наистина, това е един въпрос. Защо се страхувам, когато се молиш, какво правиш? Ти изповядваш твоята вяра. Да, може би пред братята и сестри. Но ти какво правиш точно? Ти изповядваш вярата си пред Бог. Ще кажа нещо друго. И пред Сатана. Проблем е, че знаете ли какво казваме тук? Не трябва Сатана да чуе. Но той трябва да чуе, за да трепере. Не трябва да чуе. Може това да се обърне срещу мен. Ние живеем в един свят, където е пълно със суеверия. Писано е в Откровението на Йоан, че ние го победихме. Кой? Клеветникът, обвинителят, Сатана, който ни клевети ден и нощ. Ние го победихме чрез агнеца, Исус Христос, и чрез нашето свидетелство. Словото, как каже? Словото на нашето свидетелство. Словото на нашето свидетелство. Словото на нашето свидетелство.
Не мога да съм няма. Не мога да мълча. Трябва да кажа в кой вярвам. Трябва да го кажа, да го изповядвам. Защо? Защото това ми дава победа. Аз ще ви кажа, но аз ви го казах много пъти, може би, защото не мога да измисля разкази, а това е мой живот. Така че си спомня един ден, бях толкова отчаян. Имаше борби навсякъде и трудности навсякъде. И като че ли Сатана побеждаваше и това беше ужасно. Ужасно. В един момент коленичих. Аз бях сам в стаята си, спалнята си. И реших да се обърна към Исус, да се обърна към мой Бог. И казах, да, аз съм наскърбен, аз съм притеснен, но вярвам. Вярвам, че ти си благ. Вярвам, че Исус Христос е победил смъртта. Вярвам, че Той е мой Господ. И Той възкръсна от мъртвите. Трябва да го кажеш. Трябва да го изповядваш. Защо? Защото тогава идва Божия мир. Мир вам, казва Исус Христос. Мир вам на кой? Мир вам на този, който го приема. Мир вам на този, който изповядва Христовото име. Мир вам. На кой? На нас. Когато заедно изповядваме вярата си в Исус Христос. Блажени, писаме. Това е блажени. Хубаво име. Блажени. Онези, които без да видят, са повярвали. Да, ние не сме виждали Исус Христос с нашите очи. Обаче Словото говори. И Словото говори на нашето сърце. Словото ни говори за Неговото дело. И ти си блажен. Ако приемаш, ако вярваш. Защо? Защото си спасен. Писано е, че това бе написано, за да повярвате. Така че цялото Евангелие, цялата Библия, това е писано, за да повярвате, че Исус Христос е Божият Син, че Исус е Христос, Божият Син. И като вярвате, да имате живот в Неговото име. Да, всичко може да си отиде, всичко ще си отиде. Но Божието Слово няма да изчезне, няма да премине. И затова моята вяра трябва да се основава единствено на Божието Слово. Не на моите сетива. Не на това, което чувстваш в себе си или не знам какво друго. Това, което виждаш, това, което пипаш. Но тя се основава на невидимите неща. Божието Слово, което Господ ни дава. И затова това Слово тогава ще носи плод. Ще носи плод в сърцата, които го приемат с вяра. Нека да вярваме. Нека и да имаме не дух, този ням дух, но дух на вяра. Както е писано, повярвах, с това говорих. Повярваме, с това говориме. Нека наистина да се приближаваме до Бог и да отваряме нашите уста, за да изповядваме нашата вяра. Много е важно. Можем да се молим. Небесни Татко, ние сме слаби и го изповядваме. Понякога има обезсърчение в нашето сърце. Понякога заради изпитанията, изкушенията се чувстваме много зле и не виждаме Твоята светлина. Но Твоето Слово ни говори. Твоето Слово ни открива Исус Христос. Твоето Слово ни открива тази победа над смъртта. Твоето Слово ни открива, че Исус Христос не само е победил смъртта, но Той е победил Сатана. Че Той ни оправдава. Ни оправдава, ако вярваме, ако изповядваме нашите грехове, ако гледаме към Теб. О, Господи,
Искаме да ти кажем, както този баща, вярвам, но помогни на нашето неверие. Те умоляваме, Господи, нашата вяра да расте. Да расте в Исус Христос. Не искаме да вярваме в лъжите на този свят. Прости, защото често нашето сърце се храни с лъжи, вместо да се храни с Твоите думи. Те моля да благословиш Твоята църква. Отвори нашите уста. Искаме и ние да сме послушни и да отворяме нашите уста, за да изповядваме, че Исус Христос победи, че Той е наш Господ, наш Бог, наш Спасител. На Него да бъде славата. Амин. Господи Боже,